Снимам видео. Та значи последен път те питам. Да паля ли колата? Се ме припал. От време на време. Това е Калуян на 27. Ето го. И братът. Ето. Да, снимай го, той е... Направо като персонаж от Листопад. Да. Жената. Жена. Жената се И пенели. войната. Войната още е старите време, не? Войната малко е сима, тя не е много нещо също. Стига бе! Не стане, ако си миле, че ти се разсърда. На вид пепелника се изтрива. Снимай, така. Какво ще рече повече, че не мога да пуша, ли? Не. Ще ти го дават чиста. Ще ти го дават чист, нали? Миро каза, че е тук на хотел. И трябва да категория. Ето пак е главният виновник. Чакай да снимам и от останалата част от носа. Ето я. Мими спокойно ще обработим видеото с някаква проблема, но също ще ти го намали на малко.